Здравейте, вие сте отново с видеоканала на магазин Штурм. Днес ще ви представя един много добър, компактен туристически прибор. А и не само туристически прибор, който е хубаво да си го имате във всеки един автомобил за ежедневно ползване, ако излезете на лов, на риболов, като един прибор от първа необходимост. Прибора се казва 6 в 1, инструмент 6 в 1, продукт на Maxfuchs, фирма Maxfuchs, Германия. В сглобен вид, в транспортен вид изглежда ето така. В полиестерен кълъв. Полиестерният кълъв има и накрайници, така че този комплект може да се монтира на колан. Макар и не е чак толкова тежък. Около килограми 800 е. При нужда може да се го сложите на колан, да го монтирате към раница в вида, в който се вижда, да се превържи, или ако имате жилетка с система моле, има всякакви варианти. Приборът се състои от една основна ръкохватка, метална, с метални отвори, монтажни отвори, метални, с полиестерна дръжка, удобна. Този прибор е някъде дължината около 30 см. Вътре, основната ръкохватка, тя е куха. Тя се състои от една тръба, тънкостенна тръба, с нераздаемо покритие. Вътре, в тази ръкохватка, са два от инструментите. Те се варят ето по този начин. Когато искате да ги ползвате, това е един трион. Той се изважда. Ето се монтира тук вътре в самата дръжка, така че този жлеб да влезе вътре в тръбата и да се фиксира към ето този отвор. Така. Това е едното приложение. Другото приложение се намира от другата страна в монтирано състояние. Това е един нож, 20 см някъде острието, режеща част, 2 мм дебелина от към гърба. Това е част, която е подходяща за порене. Тук леко закривеното острие позволява и дръне при необходимост. Ето е една отварачка за бутилки. Така, монтира се пак по същия начин, като решите да го ползвате. Може само така да се работи, ако ви е удобно, може и да го монтирате, както се монтира триона на самата дръжка. Така. Следващото приложение на този инструмент е ето тази брадвичка с двойно предназначение. Ето тя се монтира по този начин, с малко по-силен натиск, за да може да се фиксира хубаво към дръжката. Ето ви една брадва. Брадвата, инструмента се продава с незаточена брадва. След като го купите, е добре да отидете на точилар да ви заточи добре брадвичката. Същия този накрайник се ползва и като чук. За разбиване на камъни, на предмети, за заковаване и така нататък. И към този инструмент, към този накрайник има и отвор, който служи за вадене на пирони. Подходящ за вадене на пирони. Така. И другия инструмент, помощен, към този комплект е лопатка. Ето е една съвсем така за първа необходимост лопатка, за да си извършите някакви дейности, примерно ако сте с автомобила, да изкопаете нещо, да обработите някакво малко разстояние, за да напалите огън, после да го заровите, с цел безопасност, да се изгаси и така нататък. Тук също имаме отварачка за отваряне. Ето го продуктчето. Аз първоначално, когато започнах да го предлагам този продукт, така ми се стори, просто бях малко скептичен към него. Но се оказа, че интересът към него е голям. Има много, за мое очудване, имам страшно много бройки продадени
И даже очаквах, че първоначално ще имаме някакви негативни отзиви, нали, за този продукт, защото на пръв поглед изглежда малко непрофесионален. Така. Но се оказа, че е един инструмент, който се приема много добре и явно върши добра работа. Аз лично не съм го ползвал, нали, в практиката. Не съм го пробвал как е, но явно този инструмент се държи добре, върши добра работа, защото имам много продажби. Доста продажби и до сега никой от клиентите, основно, нали, по интернет, нали, не идват да го пробват тук, да го видят. Основно клиентелата ми е от поръчки по интернет. Просто хората го взимат и никой до сега, до момента, значи става вече трета година го предлагам този инструмент, никой до сега не ми е изказал негативно мнение към него. Просто явно е все едно добро изпълнение. Виждате лопатката, значи не е някаква измислена ламарина, така добре е изработката. Нетоването е много добре изпълнено с здрави нитове. Ламарината е здрава, не е някаква така, значи аз като виждаме някъде около 1,5, това е с 1,5 ламарина, което е здраво изпълнено. Брадвичката също е 2 мм. 2,2. Това като го виждам, основата е с 2. Не, това е основата е с 3, това е 2,2. Тук чука пак е с 4 мм ламарина изпълнение. Нетовно, направено добре. Явно грамотно е изработено. И надявам се, че и вие като го купите ще останете доволен от този продукт. Цената му е 30 лева. Ето го щемпове на Max Fuchs, производител на този продукт. Фирма, която се занимава с военно оборудване, но имате цивилни серии, хоби серии. И това е едно нещо, така направено съвсем полезно, компактно, не заема място, не е тежко. Спокойно може да се го сложите в багажника на автомобила, да не ви взема място и при нужда да ви свърши една много добра работа. За най-необходимите неща. Това за днес. Аз се казвам господин, още веднъж да напомня. Приятелите ме наричат Гопи. Ако ви хареса нашето видео, кликнете, ако обичате, на бутона лайк, или може да се абонирате в нашия видеоканал и да разгледате и всички останали наши продукти. Имаме голямо разнообразие и съм сигурен, че ще ви хареса. Все ще попаднете нещо, което да ви грабне. До нови срещи. Довиждане.